Здравейте, аз съм Стефан, приятно ми е да се запознаем. Днес ще ви покажа няколко иновативни упражнения, свързани с футбола, дрибъл, малко упражнения стречинг и ще имаме накрая няколко техники за правене на удар в противниковата врата. Приятно гледане! За да може правилно да изпълнявате упражненията, които след малко ще покажа, е нужно да имаме добра загрявка и добра координация, която се придобива с времето. След като сме заграви добре, е време да преминем към първото упражнение, което е типично. Повечето колеги на футболната среща знаят. Имаме слалом шапките с топка, след което си избираме една посока наляво, надясно и напред. Съответно преминаваме през шапките, след което се връщаме тук и финишираме, като правиме слалом в обратната страна и застъпваме топките тук. Това се брои за една серия. Правиме 5 серии от това упражнение, след което почиваме около минута, минута и половина и продължаваме с следващото. Стараем се колкото е възможно да не докосваме шапките, които сме поставили, което означава, че те са ориентир. Съответно, тяхното докосване не е желателно. Второто упражнение е като първото, само което имаме две зони във вратата. Имаме завършване в вратата, която е празна, да целим зоните, в които сме означили с съответните шапки. Преминаването е също само между червените шапки и завършваме в вратата. След излизането от шапките избираме в коя посока да се движим, ляво, дясно или напред. И започваме да стреляме към вратата, след като стигнем до там. Стремим се не чак толкова да имаме ефектност, колкото да има точно за вратата. Както видяхте, аз не изпълних както трябва упражнението до някаква степен, защото двете зони на вратата така не бяха оцелени. На първо място трябва да свикнем с това да целим вратата, след това да насочим топката. Следващото упражнение е с малко по-голяма интензитетност. Имаме отново слалом, тръгваме с дрибъл до слалома, минаваме шапките, финтово движение и стремим да завършим във вратата. Както казах в миналото упражнение, не е чак толкова важно да оцелим зоните, но е хубаво да бъдат така оцелени. Съответно, след като извършиме това упражнение, се връщаме и не спираме. Нямаме почивка между упражненията. Правиме го 5 пъти и след това почиваме около 2-3 минути серия. Последното упражнение за днес, може би едно от най-забавните. Топката е на първата шапка тук, съответно с ръчета трябва да стигнем до последната шапка, която е червената, и от въздуха да отправим удар към вратата, докато топката все още не е паднала на земята. Съответно може да използвате едно тупка в земята на топката. Отново ще се зачита за правилно изпълнение.
Това бяха упражнението за днес. Надявам се да съм ви помогнал с нещо, да научите нещо и да подобрите вашата индивидуална подготовка с тях. Очаквайте в канала ми още такива видеа, свързани с футболна тематика, с упражнения за скорост, дрибъл, удари, центриране и така нататък. Ще завършим тези упражнения с няколко ударчета към вратата, които ще документирам. Мерси за гледането. Хубав ден всички. Бъдете живи и здрави!